Окей. Така, днеска ще покажем това. Започваме с показването на екрана. Така. Много хубаво се вижда екрана. Супер. Така. Започваме с Фейсбук. На Фейсбук в сторито може да качваме абсолютно всичко, каквото ни прави впечатление, каквото начека, дори най-малките неща. Нека отидем в моят български профил, да видим какво съм направила аз там днеска. Как съм работила днеска там. Синдром на разчувствено черво и пребиотици. Много често чувам утрешното видео. Подарък. Тук ще видим моят подарък. Аз съм фирмата. Продукти на стойност 150 евро. Това е защото започваш с 25. Говоря за дигиталния маркетинг. След това обядаме. Абсолютно всичко. Това не се качи, не знам защо. След това защо поръчките ви идват в перфектно състояние. Еди, чува се звукът на видеото и ти си по-заглушена, като обясняваш. Ага, значи ще обяснявам, когато спрем видеото. Окей. Така, какво виждаме? Виждаме, че малки ежедневни неща в сторито можем да качваме абсолютно всичко. Просто за да държим хората, на хората им харесва да виждат това, което правим. Харесва им. Харесва им да виждат нашето ежедневие. Яне, на това видео Да. е си толкова естествена и нахъсана и надъхана, където ви Заби, изчезна някъде. Нищо не се чува. Да, за друго ще говорим. Да, предния път. Значи изчезна някъде в странство отиде. Много е лош интернета там. Тя на остров, там на Баелища, къде, що и много се губи. Чувам ли се добре? Прекъсна много яко, нали така? Да, и сега чак дойде. Окей. Просто интернетът е ужасен. Да, той го знаем. Аз вече му свикнах. Нали? Да, То това се случва явно, когато почнеш да споделяш екрана и някаква информация. Не само. Просто когато ми се включва щерка ми от телевизора и тогава запира всичко. Така. В стори, във Фейсбук споделяме малките ежедневни неща. Много е важно да сме искрени. Това е едно от най-важните неща. Да бъдем себе си. Айде, аз малко си играя с видеята, нали? Базикам ги и слагам снимки. Така, как слагаме снимка във видео в TikTok? Kylie, go. Good job, Kylie. You're doing amazing. Push it in front of way more people. Така, как качваме снимка в
Чакай, това как мога го направя сега голямо? Що ми го показва? Така не мога да разбера, както и да е. Как можем да качим видео и да поставим снимка върху него? Нали? Когато натиснем плюса, и започваме да се записваме едно видео. Нали, избираме продължителност. На мен ми е най-хубаво да се избера 10 минути. И започвам да говоря. И си казвам моите неща, които искам да кажа. Ще дойде момент, в който ще се объркам, ще спра, ще се поема въздух и ще продължа. Като се объркам някъде, ще продължа пак отново. И когато дойде момента за поправяне на видеото, си натискам паузата и след това чек и отивам тук. Първа, втора, трета иконка. Значи е тук. Виждате ли го това? Е това. Където е да ремонтираш видеото. Да, Нали така? да. Сега, много е модерно в TikTok, вече е тренд за всяко видео да слага и песен. Ако махнеш песента, видеото ще е по-малко гледано. Така че, за да намалиш звука, отиваш на сила на звука, където е микрофончето. И натискаш и, тъй като TikTok чува, почти намалено. Съвсем леко да се чува отзади. И се натискаме хикса. След това започваме да слушаме видеото си. Тук не ми харесва. От тук е разделяне, първата иконка, която виждаме. Е разделяне, Да. първата иконка. И го разделихме. И продължаваме. Тук си поех въздух. Вече идва времето да го разделя. И това, което не ми харесва, го изхвърлям в кошчето. И готово. Видеото ми е скъсено. Аз си говоря, ако се объркам, защото аз в началото какво правих? Започвам видеото, всичко е окей. И идва някой момент, казвам нещо, което не трябва да кажа. Айде пак трия видеото, ама вече съм изнервена и съм започнала толкова хубаво и не мога да започна по същия начин. И затова започвам на 10 минути и си казвам, където се объркам, го изтривам и така се го изтривам и остава едно видео там, където ми харесва. Ако искам да го направя по-бързо, ако сте виждали видеа, където всичко е на бърз каданс, е от тук това с часовничето. И си регулирам бързината. Дали да е по-бързо, дали да е по-бавно. И си го регулирам. Вече ако искам да поставя снимка, идвам тук на квадратчето с двете очички. И избирам това с планинка, което е. И си избирам една снимка. Мога тази снимка от тук, ако натисна ОК, то ще ми позволи да използвам снимката без бакграунд. Без това, което е за снимката. А пък ако искам, мога да се я поставя и така, както е. И е готово. Така че в много мои видеа сте гледали как седа само аз в снимката, нали така? Като натиснем тук чека и изрязва нас. И се наместваме където искаме. И готово. Искате ли да го повторя пак? Аз го разбрах. Окей. Яне, ти разбра ли го?
Да, Елвин, Раче, Рачето е напред с материала. Рачето, да. Рачето геометрия работи. Нещо друго за TikTok, което искате да ви покажа? Като, като пускаш лайв, как си слагаш там снимката, да кажем, като говориш до теб? Добре, айде. Така, аз го задавам винаги преди. Значи, като седим на лайв, избираме тук ефекти. Ага, От ефектите избирам този човек. ага, Видяхте ли кой? да. И си избирам снимката. Пак като галерия, където изкарва. Мгм. Да. И се я поставям където ми е удобно Да. и започвам. Ага. Добре. Да. И така, и си правя лайв с моята снимка. Мгм. И така. Друго. Това ясно ли стана? Лесно е, не е трудно. Да, да. Я пак го повтори това. Я пак. Окей. Отиваме на лайв. Виж къде е тук долу лайфа. Да. Нали така? Отиваме там, Да. където пише ефекти на звездичките. И избираме този човек с дет ни Разбрах. маха с Разбрах, ръката. разбрах. Да, След разбрах. това се Къде избираме да. от снимките. Да, Значи, отваряте галерията. да, когато започнете лайфа, той пак ще ви направи снимката голяма. Обаче вие ще си я смалите. Няма да се паникьосите, като ви го направи голямо. Мгм. Разбрах. Да. Друго. За TikTok. И е най-хубаво да сте в началото да започвате с малки видеа. Здравейте, Янито много хубаво започва. Аз отдавна не съм се включвала, вика. Ама да ви кажа това и така просто да... Колкото по-обикновено и колкото вас, т.е. И това, което си. да, В смисъл, викат, когато е вижте ги моите изкуственото. видеа. Аз да не да... това е събрал 131 гледания. Сега тъй като ме гледаш, казваш, тая се е стегнала да отива да тренира. Да, ама не, отивам да си мия прозорците и за тия прозорци. Да, ама не. Не, то по-добре Заговорите. бъди себе си, отколкото да бъдеш изкуствен и то така отсреща се усеща. Да. Ето рачето пише за говоренето върху вече направено видео. Да речем, правя сега с едно видео. Колко съм красива, как правя нещо, как се приготвям закуската в тишина, в спокойствие. Нали, може момента, в който се прави видеото да става война, но аз съм тотално спокойна, защото съм спила мутап. И когато имам повечко тишина, повечко спокойно време, идвам тук на микрофона. Виждате ли го микрофона къде е? Виждате ли го къде е Да, микрофона? да. Дясно Така. най-отдолу. Така. И натискаме на червеното. И после почвам. Натискам. Айде де. По принцип, трябва да може. По принцип натискам от тук и започва, но може би защото използвам Zoom, Най-вероятно за това не ти отваря. не ми позволява. Да. Но по принцип от тук, от микрофона, натискаме го, натискаме тук и то започва да си почервенява цялото и след това натискаме край и запис. И след това, когато се върнем тук, натискаме запазване
И вече като отидем на микрофончето, можем да се поставим и музика, трябва да се следва самото видео и така. Да, то се минава видеото. Минава видеото като на забавен каданс. То се минава така, като почне да записва и почервенява цялото. И се минава така и ти говориш и обясняваш отгоре. Обаче цялото накрая е червено. И натискаш край, запис и е готово. И така, по този начин. Стана ли ти ясно, Раче? На вас стана ли ви ясно? Горе-долу. Окей. Така, Елвин, нещо, което ще кажа за теб. Много е важно хората да започнат да те чуват. Да чуват гласа ти, защото, както каза и Владимир снощи, ти имаш история, ти имаш страст, ти си влюбена в тия продукти. Ние сме влюбени. Да. И само, значи, чрез една обикновена снимка човека няма да усети твоята тръпка. Няма да Мгм. усети тръпката ти. Няма да разбере как се чувстваш. Точно Няма да друго, ус... както снощи неговия разказ на такова вдъхнови, нали виж. Колко беше От кафе, интересно. Като малки деца зяпнала бях Да. и го Ама- слушах. Ме всички ти го слушахме с голям интерес. Напротив. Всички. И 2 пъти в седмицата ще имаме зум среща с него. Мгм. Браво, Рачи. Ам, Друго какво? Трябва да дадете глас. Трябва да дадете глас и трябва хората да го чуват. И наистина при всяко представяне на възможността е хубаво да е хубаво да каним хора. Аз ще подготвя един текст, едно съобщение, което да каним хора. Всичките да го пращаме на хора. И ако пратим съобщението на 10-15 човека, все един ще отговори. Нали така? Да. И трябва да разширяваме приятелите. Всеки ден трябва да пишем трябва да пращаме на 10 човека покани. Ни приемат. Е? Да, От аз общи пращам. приятели. От И те общи ми приятели. излизат предложения за приятелства, където мога да пратя. Аз си ги сортирам, оглеждам си ги и пращам, ама не. Една-две да са приети до сега. Нищо, продължаваш. Продължавам, ами. Да. Смелство към прогреса. Еди да попитам, във Фейсбук групата сме толкова много хора, а тук се качват 2-3 еднакви. Нека ти покажа нещо. В тази група Team Butterfly са 25 човека. Двадесет човека са. Пък ги колко влизаме. Христина няма възможност. Пламена вече не работи. Надя от време на време се включва. Мария Сариева започна много, нали, ало и после там. А тази група детоксикация, Да, тук са доста хора в нея. 90 човека мисля, че са. И пак 10 човека качвам. Пак 10 човека качвам. Ами, Ама да, по принцип, в началото почне някой да качва и вече като свикни и си казва, о, вече не ми се качва, нали? Или, примерно, нещо после, ако Да. се затрудни и попита, нали, от който си взема продуктите,
или към когото е дистрибутор и така. Има пък много, които не искат да качват. Или пък има Да. такива, които качват налично. Не, Аз мен мисълта ми е групата, за Зума тук, защо не идват. ами, Не знам. там не мога да кажа вече. Това са много хора от всички тези групи, Ето тук силно сме в казано. групата на скъпоценните камъни в Team Butterfly. В Team Butterfly, както виждате, има 183 човека. Има и няколко изгонени. В тази група могат да бъдат само зафири, които имат 5 супервайзора. Ако нямаш 5 супервайзора, ако си станал зафир, но си изгубил супервайзора, ти не можеш да влезеш. Тук е само за определени хора. Не е за всеки. Окей, аз казвам за тия, дето съм и аз там, дето си ме вкарала. Защото са много хора и никой не се качва. Аз си мислех, че са вече много такива напреднали и нищо ново няма да чуят, може би, и заради Не. това. Не Не. така. Ето, примерно, Валито, която я подменя, нали, тя също си е супервайзър, също си прави точките, обаче тя няма никаква. Не знам къде е, не съм извъняла даже да я чуя. Аз наскоро Тя е бях много- звъняла. Ето. В смисъл не е влизала, да не казвам, през цялата зима вече. Точно. Така сега искам да покажа нещо. Oggi parliamo di acqua. Sì, Това е за parliamo di un филтрите. elemento Филтрите са fondamentale, достъпни forse il вече più за importante per il България. nostro benessere. Pensiamo solo al fatto che il nostro corpo è Обаче composto per il се взимат, 60-70% di acqua. не I са на benefici li conosciamo вноски. tutti. Sappiamo ad И искаме esempio да che migliora говорим il с benessere della президента pelle, сега да може да ни fa пусне bene alla коларна и да vista, имаме на aiuta la вноски. digestione, Да речем è di някой, ако иска supporto да per una направи buona funzionalità dei супервайзора reni, с regola 500 la точки, с temperatura една corporea единична e поръчка, addirittura да може contribuisce a да respirare използва meglio. Ma da che cosa è composta l'acqua? коларна и да го La направи formula ce l'hanno на 3 insegnata a вноски. scuola. H2O, due atomi di idrogeno legati a un atomo di ossigeno. Quello che non Това е за sappiamo è il филтрите, grande това е за paradosso озмоголници, dell'ossigeno. Perché se da как una му се parte вика на l'ossigeno è български? l'elemento chimico che ci Да permette стане di водата respirare, quindi di vivere, allo stesso по-алкална. tempo sono proprio le sue scorie a farci invecchiare. È il cosiddetto principio di ossidazione. Mentre proprio l'idrogeno, На che è гръцки la или piccola и на molecola български мисля, esistente че in му natura, казват è un озмоголници potentissimo на водата. antiossidante. È proprio per le sue microdimensioni. A differenza di tutti gli altri Това е antiossidanti, най-добрият è филтър в Италия. Е това. Аз много я гледам тая кафе машина с това diciamo кафе. una volta Аз all'anno, много il обичам filtro да пия stesso кафе, пък не знам дали ще пазя на вкус това кафе. Моята приятелка ме беше питала за кафе машината и за кафето, ама аз нищо не мога да Да, кажа, защото не съм я пробвала. Не знам Аз съм какво са пробвала кафето. кафето кафето точно ще като я еспресо поръчам. си е. Чисто нормално експресо. Да, Да, с защото видях, ганоderma. че има някакви допълнителни аромати или са... Няма Не, вкус на Нескафе, там и те, където са абсолютно разтворени. не. Това си е на капсули. Понеже аз също обичам да пия доста кафе и така, когато е с малко кофеин и с Той е с, реши. с намален кофеин. Да, това казвам, че е с намален кофеин. Много се замислям за него. Аз чакам моята машина. Аз съм си взимала кафе и сега съм си поръчала кафе и чакам да дойде. И чакам да дойде. Да, ама имаш си машина, която е за капсули, пък аз моята Не, е с... нямам машина за капсули. Моята машина е с груп. Като еспресо машина. Ага. Да. И аз се замислям стабилно да се взема тази. Тедия, има ли каталог с продуктите на Снеп, ама на български и описание?
Не, няма на Не, български. всичко за Каталог аз продуктите го имам. виждаш от онлайн магазина. Окей. И даде, Теди, точно е това, тая, където е машинката с кафето, там, че едното беше с рейши, другото нещо друго си беше. Толеоперин. Да, Това, олеоперин. което е в оливокса. Мгм. Противовъзпалителното. Значи, тук И е две малката. са хубави в случая. Да. Значи, тук е машината с капсулите. Тук. Тук е машината с резогофретките. Аз да им викам на тест, не знам как да им кажа. Значи, като избереш, има с шудунка. Шедунка. Ето, има го и с рейши. Като се го смениш, аз смятам да се взема тази. Защото е най-естествения. Аз съм опитала тези капсулки, то си е кафето вътре. Това са пакетчета. Да. Готово с Кои са такова като си. чай? Да, да. И си е кафето вътре. И аз В тия като си ги взема, си ги такива филтри са слагам, като чай. си го слагам в груп. Нали, той е с груп моята машина, с такова деца с завърта, с ръкохватка. Ръкохватка и моята е такава, ама аз имам приставка точно и за такава капсула. И аз Тук си пак се слагам, води капсула. да, и си слагаме и тия вътре и ми е 6. Шушулки. А каква е цената Да. само на кафето? А, това са българските цени. Ако искам да вляза в друга държава и моите цени са супервайзорски, аз съм на 50%. Да. Купуваме от чужбина, ти си в UK. Най-удобно. Аз, значи, в случая мога да си поръчам и само кафе да го пробвам, пък вече после машина. Примерно, в Да, смисъл, аз мога да го правя на моята машина. да. Мгм. Може да си вземеш една кутия. Да, със сигурност ще взема да ги пробвам. Аз отдавна се замислям. Ето. Така сега за UK с машината ти идва Това е на теб. 113 евро. Дистрибуторска цена. А С само кафето ме интересува. с 225 капсули. Нека видим само кафето. А с решето. С капсула На пакетче. на пакетче. На шушулка. На шушулка. Ето, кутията е 21 евро. Чакай. На теб ще излезе 25 евро. 200. Колко капсули каза, че са? В една кутия с 75 капсули. Доста са. То това ми е за 2 месеца. Мгм. Тя мен ще ме Направо изкара си месец. поръчам. Една Кафе кутия ме не изкарва се един месец. Аз пия и сутрин и след обяд, така че може би месец и половина, да. Да. Кафето се заслужава наистина. И виж тук, като погледнеш капсулите, То предполагам, че като е с рейши, то вкуса не се усеща на рейши, то Не. само кафето си. Мгм. Така Само за кафе. всички кафета ли е? Да. Окей. Да не се притеснявам да няма някакви други аромати и вкусове. С олеоперин не съм го опитала. Значи говорим за еспресо. Тук говорим за еспресо. Да. При италианица еспресото си е еспресо. Край. Това е. Мама винаги си Разбира. носи кафе оттам, като си ходи на България. Значи сега ще После е поръчам. моката, което пак може да се сложи в груп, в ръкохватка. После имаме разтворим женшен Тая секс. мока ще има вкус на днес кафе. Не знам.
То в груп, в ръкохватка се слага. Ръкохватка, После ама лято. мокачиното, после са разтворимите, не са лоши. Разтворимото кафе спешъл има точно вкус на еспресо. Е, това разтворимото. Да, аз съм го пила и капучино имам. И капучиното, да, то малко ме нагарча, ама не е лошо. Малко по-такова е, кафето е супер обаче. И съм го пила от пакетите. Да. Супер. Кафетата са хубави, заслужават се наистина цената, която се предлага Мгм. е смешна. Въобще не са скъпи. Кафетата не са скъпи, че и с машините. Гледай, ама аз съм си купила кафе машина, имам така нормална и няма къде да я сложа и да взема, се чудих. Бая се чудих. Толкова много уреди. Аз, Да, което не Така си имам ползвам в точно Англия, си го интересантка пращам имам за за... България. е това е. Значи, Да. сега докато сме тук, да ви покажа нещо. Тези, които ще ходят в Италия. Регистрирай се за предстоящите събития с НЕП. Запишете се. Това е много важно да го направим от сега. Виждаме тук има и НЕП Diamond Local Event. Това е нещо, което го организира, да речем, някой диамант. Виждаме, има в Арона, в Валенсия, в Рим, в Наполи и тук е Европейската конвенция. Трябва да си заплатим билетите. Тук си пишем имейла, телефона са записани предварително. Език за предпочитане натискаме английски, но когато се съберем екип от 25 човека, нещо, което силно се надявам, ще информираме там и се запазваме билета. Натискаме тук и после има как да си направим заплащането. Ако искаме да добавим гост, натискаме тук. Тук, къде тук? Агуинги биглето оспите. И добавяме данните. Мгм. Той го знам. Така, ние хубаво го знаем, а трябва да го направим сега. Всеки от неговия си профил, защото Да, предния път да, ме се да. скараха. Защото набухах Да, много аз хора забравих през да моя пиша, аз профил. много имам найка да пиша навсякъде на български. Ох, не на латиница. И така. И това е. Това е много важно да се направи от сега. И друго. Има ти една поръчка. Влизате си в поръчките. Когато влезем в поръчките, натиснем тук. И виждаме поръчката. Правим си го един скриншот, без да се вижда. Цената. Скъсяваме си го, като си го докараме с пръстчетата, да се вижда кода ни, името ни. И тук цените, нали в телефона цените не се виждат, като го правим от телефон. И си го скъсяваме и си го постваме на стори. Ето, една поръчка излезе от моя онлайн магазин. И това трябва да го постваме. Моя онлайн магазин работи на 24 часа. Моя онлайн магазин работи постоянно. Разбирате ли, трябва да ги споделяме тези неща. Когато искаме да си направим стори в Инстаграм, чакай, аз имам ли тук Инстаграм? Не. Само секунда да сваля Инстаграм. Таблета е нов, нямам ги всички.
Когато искаме да си качим стори във Фейсбук. Фейсбук, какво му е хубавото? Можем да си качваме, да речем, една снимка. Може да си качим една снимка. Може да я оголемим, да я смалим с два пръста и я местим. Снимката, която слагаме първа, винаги я местим с два пръста. След това може да изберем друга снимка. Като натиснем на камерката, избираме. Можем да го штракаме на нея и се променя формата. Можем да слагаме всякакви форми. Може да сложим, да попитаме, да зададем въпрос. Да зададем въпрос. Винаги първият отговор е да. И втория отговор никога не е не. Никога. Да, искам да ям. Нещо подобно. Но никога отказ. Никога не. Каквото и да искате. Съгласен ли си с мен? Да, имам по-различно мнение. И оттам, когато някой ви натисне, имам по-различно мнение, и можете по този начин да идете в комуникация с него, да му пишете защо имате по-различно мнение. И така да влезете в консенсус, в разговор. Разбирате ли? Това е една причина да Това е започнеш много разговор. хубав. Това е много хубав трик обаче. Да. Трик да влезеш с другия в разговор. Това е много важно. Да влезеш в разговор с другия, да имаш причина да говориш с него. Инстаграм има много номерца. Приятни. Може да имате някой клиент, който сте му направили видео, обаче не иска да се вижда клиента. Не иска да е много ясно кой е, но искате да се чува или да се вижда нещо. Нали така? Това го искаме. Как качваме нещо подобно? Избираме едно видео. Чакай да намеря едно видео. Сега аз тук в таблета нямам видеа. Ето. Избираме едно видео. Нали така? Виждаме видеото, но не искаме да се вижда цялото и подробно. Нали така? Отиваме на рисуване и избираме това, с което подчертаваме маркера. И когато изберем даден цвят и задържим, виждате ли как става? И може да сложим, натискаме край и след това може да сложим някаква друга снимка отгоре. Да се виждаме ние. И да напишем нещо. И се получава някакъв готин ефект, който дърпа вниманието. Ето аз имам и моите, как му се вика, стикери съм си направила. И се получава интересно, нещо по-различно, което ще придърпа вниманието на другия. Разбираш ли? Дърпа вниманието. Можем да сложим много неща. В Инстаграм. В Инстаграм също има така тонс, където може да избереш една снимка и няма да ти я изреже. И използваш като стикер. И да я сложиш някъде другаде. И се получават такива ефектни неща, които да гледаш.
Всичко трябва да споделяме. На ден трябва да имаме поне 10 сторита. Поне. Поне 10 сторита. Трябва да говорим Синдром всеки на ден за маркетинговия план. Защото ако не дадем гласност, как ще поканим хора? Ето, видяхте Беатрис, въпреки че вади по 70-80 хиляди всеки месец, тя не спира. Ако беше някой на нейно място, ще да кажем, аз не искам повече. Аз съм добре, аз се вадя. Оправяйте се. Но тя продължава. Не спира. Ето това, което ви казвам да правите. Това е на майка във Франция. Скриншот, снимката е, айде, готова е. Колкото по-често във виждат хората, толкова по-често ще проявяват интерес. Тая започна като комик. Тази по принцип е комик. Има 90 хиляди последователи във Фейсбук. Тя прави само смешни работи. И по този начин дърпа хората. Това е нейният начин. Говори, прави видеа, различни работи. Обвързвате с хората. Натискате им сърчица, слагате им коментари. По този начин можете да влезете после по-лесно в комуникация. Защото като ви виждат името тук, в... как му се вика? В камбанката. Известият. В известията, той ще вижда постоянно вашето име и ще ви чувства по-близко до себе си вече. И ще е по-лесна комуникацията. Нещо друго? С което да съм от помощ. Нещо друго, което вас затруднява с видеята, с снимките. Това, което казах за Янка. Чакай сега секунда. Яне, едно решение за теб. Искам да направя едно видео в TikTok, където говоря за това как съм свалила 30 кг, как хранителни добавки са ми помогнали. Искам да ми изготвиш сценарий, който да прочета и да ми е по-лесно да говоря. Гледай сега какво прави. Къде е? Прати ли го? Що не го прати? Искам да направя видео в TikTok, как говоря за моята загуба от 30 кг, как са ми помогнали италиански хранителни добавки на 100% натурални. Искам да помогна и на други хора. Направи ми сценарий за TikTok. Защо не го праща? Защото говоря. Сега трябва да пиша. Вие може да му го кажете, тъй като аз съм в Zoom и не ми позволява. Това го разбрах.
и му го пращаш. Ето, виждаш ли какъв хубав текст изписа? Да. И ти какво правиш? Копираш, отиваш в TikTok, натискаш на плюса и избирате това. Виждате ли го? Направете си го скриншот. Този ефект се казва телепромптер. Направете си го скриншот. И когато дойдете тук, където се вижда текста, и натиснете постави, чакай, че виж как че го изкарва. И когато започнеш да записваш, да записваш видеото и ти излиза и си го четеш. На мен ми е малко бавно, затова се го слагам малко по-бързо и излиза по-бързо. Ако искате да е по-бавно, се регулирате скоростта Мгм. и го четете. И когато четеш нещо е много по-лесно. Да, така е по-лесно. Ето така няма да се бъркаш. Така ще имаш готовия текст пред себе си. И затова е много хубаво да се използва ChatGPT. Аз И даже го потом, няма да изтеглям. Трябва да си го изтегля. точно, Нямам го. лесно е. Така спирам за малко записването.